по същата тема, затова и не я споменавам. Заповядайте, господин Несторов. Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Министър, вие сте утвърден пеналист, но въпреки това ще си позволя да ви запозная с два кратки състава от Наказателния кодекс. Член 286 алинея 1 гласи: който пред надлежен орган на властта набеди някого в престъпление, като знае, че е невинен или представи неистински доказателства срещу него, се наказва с набедяване с лишаване от свобода от 1 до 6 години. Още един състав, господин Министър. От вашата любима глава 3, раздел 3 от Наказателния кодекс. Който чрез насилие, измама, заплашване или по друг незаконен начин пречи на някого да осъществи избирателното си право или да бъде избран, или да гласува, или да участва в подписка за произвеждане на референдум, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 3 години и с глоба. Господин Министър, вие говорите за над 20 000 проверки, които сте направили по време на двете предизборни кампании. Същевременно, за присъди или споразумение няма данни за повече от такива, които се броят на пръстите на една ръка. В тази връзка, няма да ви попитам колко проверки сте направили по тия два състава, защото знам отговора. Той е нула или близко до нула. Моят въпрос е до кога ще я караме така. Благодаря ви. Благодаря, господин Несторов. Заповядайте, господин Министър, да отговорите на въпроса. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, имаше ли въпрос? По принцип, трябва да отговорите на този, който е в текста преди всичко. Другият е пожелателен. Тук се цитира член 286 от тази трибуна от Наказателния кодекс. Не знам в каква връзка. Цитира се също един текст от глава 3. Тя ми била любима. Не е ваша е тая любимата глава. Не е моя. Вие там правите някои неща, мотивирате хората да отиват срещу 100-200 лева и накрая да ги изправим на съд. Сега, като казвате, така, че вие, като казвате, любимата вие част от Наказателния кодекс е ваша, тази глава трета. Не е моя. Господин Рашков, само за секунда, като казвате, вие се подразбират народните представители от ДПС, предполагам, че нямате това предвид, нали? Не, може и към други да се отнесат. Да, не ги посочвайте, за да извинявам се, може би да съм сбъркал посоката. Тук е господин Несторов, доколкото чета, въпрос има един, касае други неща. Нещо за Враца, за Бяла Слатина. А сега питат ме за 286-ти текст, това защо го каза, не можах да разбера. Господин председател, не мога да разбера въпроса. Искат да разясня набедяването ли, какво представлява, мога да го направя веднага. Само че тук не е надлежен орган на Народното събрание. Така че набедяване е много трудно да се каже, че някой извършва такава дейност. То ще е много полезно за всички, че от този ден си говорим за национални предатели и така, но там, все пак аз предлагам. Казва надлежен орган, а пък вече практиката на Върховния съд казва какво се разбира под надлежен орган, а и теорията. Аз предлагам да отговорите на въпроса, както ви е зададен, да, а пък господин Али, господин Несторов, извинете, в репликата може да зададе въпроса, който нека зададе. Нека да получа въпрос. Нямам въпрос, на който да отговарям. Нямам въпрос, има квалификация за мене. Че това е моята теория, моята специалност и освен това любима част, особената част на Наказателния кодекс, което не е вярно. Благодаря, господин Рашков. Сега имате възможността за реплика, господин Несторов. Благодаря ви, господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Да направя малко разяснение. Сигурен съм, че отговор на този въпрос, който ви задавах, не ви представлява трудност, но вие винаги казвате, че тези проверки, които правите, са или по сигнал, т.е. тук е набеждаването, а ако нямате данни за това, т.е. 167 алинея 1 от органите на МВР. И затова ви питах колко проверки са направени. Защо ви питам това нещо? Господин Рашков, Фенелин от село Бъркачево е застъпник на Движението за права и свободи. Няколко пъти е претърсван дома му. Има повредени електрически уреди заради тази работа. Не е съставен нито един протокол и не, а протокола за предупреждение не е връчен екземпляр за него. Благодаря ви много. Заповядайте за дуплика, господин министър. Сега може би по същество да отговорите за конкретния човек вече, ако сега вече се ориентирам за какво става дума. Иначе, къде отиваме там в лекционната част на моите изказвания? Отиваме.
Така, аз вече почнах да се въздържам от това нещо, защото дразни. Не, полезно е за всички, но все пак да минем. Ами аз така мисля, но така. Сега имаме наистина тук материали в тази връзка за това Бъркачево или къде беше, Бяла Слатина. Така. Сега на 9 юли е получен сигнал от лице, представило се като Р.С. Има и мобилен номер, телефон. За това, че лицата и включително този, който питате, и други, и пряко да са му посочили на този, който питате, купуват гласове в съответното населено место. Купуват гласове, това е сигнала. Ако ние твърдиме, че сигналите в тази посока, че някой човек се обажда на 112 и казва, сега видях как еди, кой си направи или какво си. Ако ние това квалифицираме като набедяване, трябва да закриеме европейския международен номер 112. Веднага трябва да му сложим кръста. До това водят като извод твърденията на народния представител. Значи получен е такъв сигнал. Веднага е заведена е преписка, както обичайно. Това е законово установена дейност. Тоест има следа от това, което се върши. И разбира се, уведомява незабавно районната прокуратура в Враца, териториално отделение Бяла Слатина. И вече съгласно има едни указания за организацията на работа обща с прокуратурата, се предприяти необходимите действия за проверка и изясняване на сигнала. И за това, в този контекст, тази посока, съвсем нормално, рутинно, както във всеки един подобен случай, са снети сведения от съответни лица. Тук чета около 10 на 12 лица, чета, които са контактували с полицейските служители, за да се вземат сведения. Вярно ли е, не е ли вярно и така нататък. Извършени са действително три проверки, след като вече има такава предварителна информация, в няколко имота, обитавани от лицата и посочени в сигнала. И вече тук конкретно там е включен и, включено е и името на този човек, за който питате, но не само в неговия дом е направена проверка. И на основание член 65 на три от лицата са съставени предупредителни протоколи, така че да бъдат предпазени от изкушението да купуват и продават гласове. Е, това е била целта на занятието. Може би, съжалявам, имам хошо да кажа в този случай. И нещо друго, което веднъж казах и ще повторя. Ако са 20 000 протоколите за предупреждение, те не се отнасят само за предизборни престъпления. А това е през миналата година във връзка с множество други случаи, във връзка с които законът предполага, дава указание да се съставят такива протоколи, включително, ще цитирам, и във връзка с домашно насилие. Благодаря ви. Благодаря, господин Рашков.